Здравейте! Аз съм Калина от Finance Club IO и днес ще ви разкажа как да постигнете финансова свобода. Финансовата независимост е състояние, в което имате достатъчно богатство, за да живеете, без да разчитате на традиционна работа или редовен доход. Въпреки че идеята да не се разчита на традиционна работа може да звучи привлекателно, постигането на финансова независимост не е лесно и изисква много планиране, дисциплина и упорит труд. Ето няколко стъпки, които можете да предприемете, за да постигнете финансова независимост. 1. Създайте бюджет. Първата стъпка към постигането на финансова независимост е да имате ясно разбиране за текущото си финансово състояние. Създайте бюджет, който включва всички ваши приходи и разходи. Това ще ви помогне да идентифицирате области, в които можете да намалите разходите и да пренасочите тези пари към спестяване и инвестиране. 2. Намалете разходите. След като разберете ясно текущото си финансово състояние, потърсете начини да намалите разходите си. Това може да бъде всичко. От намаляване на храненето навън, до анулиране на абонаменти и намаляване на разходите ви за жилище. Колкото повече можете да намалите разходите си, толкова повече можете да спестите и инвестирате. 3. Увеличете приходите си. Въпреки че намаляването на разходите е важно, също е важно да увеличите и приходите си. Това може да стане като си намерите по-високоплатена работа, започнете странична работа или намерите начини да я монетизирате хобитата си. Колкото повече приходи можете да генерирате, толкова повече можете да спестявате и инвестирате. 4. Спестявайте и инвестирайте. Ключът към постигането на финансова независимост е да спестявате и инвестирате значителна част от доходите си. Създайте план за спестяване и инвестиране на част от приходите си всеки месец. Не забравяйте да диверсифицирате инвестициите си и избягвайте високорискови инвестиции. 5. Създавайте финансови цели и проследявайте напредъка си. Поставянето на финансови цели може да ви помогне да останете фокусирани и мотивирани. Разбийте целта си на по-малки, управляеми стъпки и проследете напредъка си. Това ще ви помогне да следвате плана си и да направите корекции, ако е необходимо. 6. Обучете се относно личните си финанси. Важно е да се информирате относно тази сфера. Това ще ви помогне да вземете по-добри решения и да избегнете скъпи грешки. Постигането на финансова независимост изисква време и дисциплина. Важно е да запомните, че няма преки пътища и че това изисква дългосрочен ангажимент. Чрез всички изброени стъпки до момента – създаване на бюджет, намаляване на разходите, увеличаване на приходите, спестяване и инвестиране, създаване на финансови цели, проследяване на напредъка ви и получаване на образование относно личните финанси, вие ще бъдете на път да постигнете финансова независимост. Ако видеото ви е харесало, натиснете бутона лайк и се абонирайте за канала ни за още подобни видеа. Приятен ден и до скоро!